участника. Валерия Йонкова. Компютърът убиец и учител. Всекиден.com. Дами и господа, първият награден в категория информационни агенции и нови медии. Аплодисменти. Благодаря отново. Това е награденият в категория информационни агенции и нови медии. А сега нека да видим къде отива голямата награда в тази категория. Награда Никола Балов. Аплодисменти, дами и господа. Голямата награда в категория информационни агенции и нови медии. Аплодисменти! Микрофонът е ваш, ако искате да кажете нещо. Това е единственият човек, който беше номиниран за 2 материала. Браво! Благодаря. Браво! Ами искам да благодаря на журито и благодаря на МТ, разбира се. We'll be right back.